Здравейте! Вие сте на вълните на Учебен център Павел Пискарьов в България и ние сме основен лицензиран представител на Институт Психология и творчества. Нашата цел е да ви предоставяме възможност за най-качественото и актуално обучение по нейрографика. Аз се казвам Калина Ралева и инструктор по нейрографика, естетически коуч и супервизор в учебен център, преподавател също така. И днес искам да ви покажа една техника, нейросватба се нарича, която неотдавна автора на нейрографиката Павел Пискарьов сподели с нас в една конференция. И както ви казах, нашата цел е да бъдем актуални, така че искам да ви да нарисуваме заедно този алгоритъм, нейросватба. Няма да говоря много, обръщам камерата си, ще виждате моя лист и ще рисуваме заедно. Първото нещо, което ще направим е, че сватба е едно много интересно понятие. Аз самата не съм минавала под венчилото и си признавам, че се чувствам доста неподготвена, но ми е много интересно да рисувам сега с вас. Първото, което ще направим, нещо, с което ние най-често започваме нейрографиката, тя винаги се рисува с тема и винаги актуализираме, че предлагам ви да си напишете думата сватба и ще пусна ще пусна един хронометър и за 2 минути в свободен поток от думи всеки за себе си ще напише какво за него съдържа това понятие сватба. Какво за вас, когато чуете сватба, първото впечатление, първите асоциации, които са активни във вас, ги написваме на лист. И така, започваме.
И 2 минути изтекоха. Иска ми се да ви прочета част от моите думи. Не за друго, просто да споделя с вас посоката на моята мисъл и изобщо различните начини, по които може да погледнем на въобще този алгоритъм и неговото използване. Той не е само за самия ритуал сватба, който е между мъж и жена, нали, или при съчетаването на две сърца. Той може да бъде и нашата вътрешна сватба, нашето вътрешно съединение между мъжкото и женското. Така че, независимо дали самите вие сте женени или не, дали искате или не искате да минете през този ритуал, инициация или както и да го наричаме, този алгоритъм може да го прерисувате с всяка ваша тема, която има нужда да бъде разкрит нейния вътрешен потенциал. И също така думите, които сте си написали, може да ги разгледате, да подчертаете тези, които са ви важни, тези, които ви вълнуват. Аз поглеждам и виждам, за мен думата съюз е много важна. Съюз, обет, любов. Имам пътешествие, инициация, имам ритуал, което ми е важно, благоденствие. Също имам сътворчество. Имам тяло и душа. Все едно това е тук. Говорим за вътрешната сватба. Имам договор, което по някакъв начин също виждам, че ме вълнува и леко ме изправя така на щрек. Род и договор, приятели. Тук има една дума, която няколко пъти исках да напиша дух и земя и забелязах, че съм написала дух и зетя и ми стана интересно, така че обръщам внимание за този момент. И деца също така. Въобще сватбата е интересен ритуал, интересно събитие в живота на всеки. Думата инициация за мен също е важна и думата обет, защото по някакъв начин, когато стигнем до там, че сме готови да приемем този обет на себе си, да се съчетаем с друго същество, това е начало на нещо ново, на дълъг път, на благословия на двата рода и също дълъг път също на израстване, защото отношенията между хората са наистина едно поле на израстване. И това, което следва, е, че обръщаме нашия лист от бялата страна и ще се опитаме да нарисуваме сватба, нейросватба, по прост начин, по лесен начин. В нейрографиката един от принципите е рисувай просто. Може би най-простия символ, когато говорим за сватба, са две сватбени хълки, два пръстена, които много често на картичките, поканите за сватбата има два пръстена, които са сложени ето така един до друг. Нарисувайте ги от ръце за вас, както ви идва естествено. Бракосъчетанието всъщност е среща между две цялостни същества. И тези два кръга са символ и смисъл точно за това, че едно цяло същество търси да се съчетае с друго цялостно същество. Един цялостен мъж влиза в съюз с цялостна жена.
това може да се разгледа в смисъл и на нашия вътрешен мъж и нашата вътрешна жена. Ние всички носим в себе си двете енергии и тези двете енергии, когато в нас се слеят и започнат да се подкрепят една друга, тогава ние в своя живот можем да преживеем това мистично сливане на духа и материята също. И виждате, аз започвам да нейрографирам, всъщност да оживявам моите два кръга, да ги свързвам, да им придавам бионичност, която да ме свърже. От една страна разсъждавам и мисля за това, моята рационална част работи. От друга страна обаче, прилагайки нейролинията, моята преживелищна част, чувствена част също се включва в този процес. И аз почвам да се свързвам с онази част в мен, която често знае и разбира без да знае, без да има думи за това. И, както ви обещах, ще го направим по прост начин. Тоест, аз поглеждам и си казвам сега какъв символ, защото единия кръг е женското, другия кръг е мъжкото. Какъв символ мога да сложа на едното и другото, за себе си да нарисувам тази разлика. Защото в съчетаването на различното е тази магия на сватбата. И тук говорим за класическия старомодния начин на осъществяване на този съюз, когато мъжът се жени за жена, жената се омъжва за мъж. Говорим и за този случай, когато вътрешната анимата и анимуса влизат в съюз. И това, което идва като образ и въобще е, че когато на сватбеното тържество мъжът и жената имат конкретни дрехи, ритуални такива, и обикновено, често, мъжът е с папийонка на врата. И аз рисувам тази папийонка. Избирам единия кръг да бъде мъжът. И ако тръгна да разсъждавам какво всъщност е това, освен че е някакъв символ, освен че е част от нещо, от един костюм, сватбена дреха, сватбена одежда на мъжа. Другото, което ми идва на ум е, че изведнъж, когато мъжът и жената встъпят в такъв съюз, техните отговорности стават различни. Мъжът дава обет да се грижи за жена си. Дава обет да подкрепя, да създаде за нея съхранено пространство, да я предпазва с мъжката си сила, с мъжките си качества, с дадената дума, с присъствието си, с тези качества на мъжа, които са някаква устойчивост, която мъжката дума и изобщо мъжкото в най-висшето си проявление носи това достоинство на дадената дума, на възможността да устоява, да закриля, да пази, да носи структурата, да носи стабилността. И във вътрешния смисъл, след малко ще поговорим и за това, всъщност вътрешния смисъл, когато нашето мъжко, ако съм жена, когато моята мъжка част се активира, тя може да донесе структура, устойчивост, дисциплина за проява на моите женски качества. Какъв е символ бих могла
да нарисувам на жената. Жената, обикновено, знаете, женската сватбена рокля е един от атрибутите, който много често присъства. Това е сватбеното було. Това е когато в началото девойката тя е забулена, лицето й не се вижда, обаче по време на ритуала все едно това було се отмества и отдолу се разкрива женското лице. И това е много интересно символично, защото това говори за разкриването на въображението. Когато жената намери своя избранник, чието избранница е тя, и когато встъпи в този свещен съюз и се почувства защитена от качествата, от мъжкото, когато има мъж, който да застане за нея и да осигури тази безопасност, която мъжът може да осигури на жената, тогава тя може да отпусне нейното въображение, нейният творчески потенциал, може да започне да мечтае, може да започне с тези мъжки качества и ресурси, които мъжът донася. Тя може да започне да вие гнездо, да мечтае за дом, да разгръща въображението си, въобще да пуска женския поток и потенциал на женствеността, който може да бъде разгърнат само ако мъжът е в своята мъжка роля. И говоря ви всички тия неща, много съм развълнувана, всъщност. Много съм развълнувана и усещам, че този процес за мен е деликатен. Нали? Защото всеки от нас има някакви опитности. Разбира се, за всеки от нас този процес ще разгърне, ще разкрие различни неща. Този процес може би ще докосне рани, може би ще донесе вдъхновение. Обаче точно това вдъхновение, точно това във вътрешен смисъл, когато ние имаме мечти и тези мечти, този поток, този творчески потенциал носи нашата женска част, нашето дясно полукълбо, нашата ирационалност, която мечтае, фантазира, но всъщност нашата мъжка част, която е дисциплината, която е готова ли съм да извърша стъпките, действията, устойчивостта и дисциплината, за да проявя мечтите си. Мога ли да вътрешния ми мъж да подкрепи моята вътрешна жена? Или външния мъж? Влизам в брак, влизам в обет, съюз, който е дълготраен, в който аз избирам другия и той избира мен. И ние си даваме обещание, че ще се избираме отново и отново. Ще се избираме, когато е лесно, ще се избираме, когато е трудно. Но и двамата се съгласяваме да влезем в тази игра и да останем в нея. Докато любовта ни раздели. А може да не ни разделя. Може просто да растем и да разгръщаме, да развиваме нови аспекти и дълбочина на любовта, на връзката, на изкуството на дълготрайното партньорство, на това заедно да създаваме градина от преживявания, градина от съвместно творчество. И
естествено, какво се случва? Какво ви предлагам тук сега да заправим? Понеже тръгнахме да говорим за въображение, за мечти. Когато двама души се съчетаят в такъв съюз, в сватбен съюз, естествено имат мечти. Естествено пред тях стоят мечти за щастлив живот, за осъществени проекти. Това, което ви предлагам да направите и да направим въобще заедно, да започнем в тази рисунка да вписваме думи. Да вписваме думи. Все едно, знаете, когато се извършва ритуала на бракосъчетанието и се събират родовете, приятелите, се събират много пожелания. Така че помислете за какво мечтаете. Помислете, независимо дали искате да се омъжите, ожените или вътрешно искате да преживеете тази цялост на анимата и анимуса. След това съчетание се разкрива този потенциал за осъществяване на определени копнежи и мечти. Така че в думи да напишем. Ето, мен първото, което ми идва е деца. Пространство за подкрепа на децата, които да растат в потенциала си. Идва ми пътешествие. Естествено, любов. Пускам за какво друго мечтая. Мечтая за сътворчество. За свещено пространство. Което може да е дом, а и не само. Може да е просто когато има двама души, които са се избрали и продължават да се избират, те стават свещено пространство не само за себе си. Те стават свещено пространство за всички, които се докосват за тях, защото ние в нашето съвремие, аз поне в моя живот, толкова много се радвам и копнея да срещам хора, които ги виждам, че успяват да съхранят този свещен съюз. Защото в днешно време все повече и повече двойки се разпадат. Все по-трудно става да срещаме такива ролеви модели, от които да се учим как да минаваме през житейските бури. Как да успяваме да навигираме нашата съвместна лодка през добро и лошо, както често в някои в ритуалите, нали, се казва. За какво друго мечтая? Мечтая за... разбира се, за игра. Искам да бъде игриво, да има смях. Смях и хумор. За мен са важни също танците. Също проявлението на потенциала. Защото независимо дали говорим за външна или за вътрешна сватба, ако говорим за вътрешната сватба на човешкото същество, за вътрешната инициация и преживяването на цялостност, ако аз се преживявам не цялостна, частична, живея само от моята женска част, да кажем, или от мъжката си част, в зависимост от много неща, аз мога да проявя една част, една малка част от това, което носи. Ако обаче се осъществи такова вътрешно сливане, вече в мен са създадени условия да проявя много по-голяма част от даровете, които всеки един носи. Таланти и дарове, и умения. Същото и на външно ниво, когато жената е сама,
или мъжът е сам, е едно, а в съюза, в това, че един друг се подкрепят, че мъжът донася тази сигурност и устойчивост, а жената има възможност, чувствайки се съхранена и подкрепена, да се разгърне и да донесе качествата на любовта, на мекотата, на въображението, на творчеството, на състоянието на удоволствие и наслада, което не е само за нея си, а което е споделено и което подхранва мъжа и подхранва оттам, завихрана тази енергия в двойката, носи съвсем други ценности, качества, които се предават на децата и изобщо да направим едни качествени нови, да помогнем на едни нови деца и нови малки същества да пораснат в този свят. Когато сме в свещен съюз, е съвсем различно. Съответно, напишете всички онези неща, за които мечтаете. Всички може да си обърнете листа, да видите какво сте си написали, за какво копнеете, за какво ви трябва тази сватба, нейросватба, за да бъде подкрепено, да може да се разгърне въображението. Нейрографиката като цяло е такъв метод за разкриване на въображението, защото само когато ние можем да мечтаем, когато си позволим да мечтаем, ние може да сбъдваме, да ставаме творци. На музика искам да си напиша. На музика. Искам да си напиша свежест. Искам да си напиша също лечение. Лекота. Въображение. Мога по всяко време да си добавям нови думи, нови линии, защото ние знаем, колкото повече линии, толкова повече резултат. Всяка линия може да носи... Ако не знаете, всъщност, аз казвам така, ние знаем от моята позиция на нейрографика инструктор, обаче ако сте нови в нейрографиката, всъщност нейрографиката то не е просто рисуване, то е процес, в който ние свързваме в нас видимото и невидимото, свързваме нарисуваното с преживяното, свързваме с мисли, с емоции, с усещания в тялото си, с спомени и опит, и се извършва интеграция на много нива, създава се невронна мрежа в контекста на темата, в която сме си избрали, която, използвайки нейролинията, която е една много бионична и естествена линия, навсякъде присъстваща около нас, подпомага този процес. Този процес има конкретни стъпки, по който се строи, които помагат всичко това да се случи по един действителен, безопасен, екологичен начин.
И в един момент, когато композицията ти ни е набрана, ние рисуваме, разсъждаваме, чувстваме. Естествено, всеки един от нас влага своя смисъл, бидейки на мястото, на което е, имайки различен опит, различни преживявания, различни копнежи. Вие следете себе си, аз говоря, водя ви, споделям моя процес, но той не е меродавен за всички. Той е като колкото да ви дам да споделя процеса си, за да може вие да намерите да намерите своите думи, да наблюдавате своите преживявания, да откриете своя копнеж и своето творческо послание. И естествено, стигаме до момента, в който добавяме цвят. Когато добавяме цвят в нейрографиката, ние обединяваме, ако една такава малка формичка, една мисъл или едно състояние в нейрографиката, добавяйки цвят, ние обединяваме. И това ни дава възможност, когато мислим, когато взимаме решения, да стъпваме на много по-голяма сила. Силата на съчетанието, на опита, на интегрираното преживяване. И аз избирам жълто за пръстените, нали, за да ме доближи, защото често пръстените се избират златни. Златото като голям, като ценен метал, като носещ чистотата и въобще качествата на този скъпоценен метал. Златото, жълтото като светлината на осъзнаването, защото този процес за мен, въобще съюза, вътрешния и външния, той едва започва със сватбата. Сватбата е инициацията и ритуала, а оттам нататък въобще любовта е избор. Писах, любовта е избор, който ние правим всеки ден, всяка ситуация, всяко предизвикателство. Избирам ли те, дори когато ми е трудно, когато не съм съгласна с теб, когато имаме разминаване, избирам ли любовта? Избирам ли да използвам това пространство помежду ни, за да се развивам, за да погледна в себе си честно, за да намеря езика на любовта и пътя към другия, или избирам да обвиня? И любовта е избор. Този избор не е само когато съм казала да на олтара. Въпреки че това да на олтара, все повече си мисля, че също е важно, защото това означава готова съм с теб да мина през много. Не да се откажа на първата буря и да кажа край, тръгвам си. Може би дълбокия смисъл, това да разберем изобщо смисъла на този ритуал е нещо, което липсва в наше време. Заоблям, изглаждам. Аз хем добавям цвят, хем тия ръбчета не хващат ме и ми се иска да ги заоблям. И така, добавям си цветове, такива каквито на мен ми харесват, такива каквито ми се иска. Моята сватба
и вътрешна, и външна, да носи, да има. Всеки цвят мога да преживея смисъл, емоция, състояние, определена енергия, която искам да вложа. Всеки да разкрия самата рисунка. Нейрографиката винаги е много честна. Когато рисуваме, ние много честно заставаме пред себе си. И в себенаблюдението, в този процес, откриваме много неща, защото истината понякога е много трудно дори сами за себе си да я назовем. Но пък ако нямаме истина, нямаме вярна отправна точка, от която да тръгнем в каквато и посока да искаме да стигнем. И тази честна среща с себе си самите е много важна стъпка. Много важно разкритие. Готови ли сме да сме в свещен съюз, дори със себе си самите? С друго същество, да, а със себе си самите. Готови ли сме да бъдем в свещен съюз, да избираме любовта, да сме готови да счупим всичките си рамки, всичките си различни мисления и гледни точки, които сме приели, че са най-важни и верни. Готови ли сме да се отворим, да разберем, че има и друга гледна точка и тя не е винаги нужно да воюваме с нея. Интересно, ето сега се замислих за бракосъчетание, всъщност за този дълбок смисъл на съчетаването на мъжкото и женското. Да спрат да бъдат, да не е воюване, да не е войната на половете, а да е съчетанието, защото качествата, които женското носи, може да се разкрият само в този танц и този съюз с мъжкото. И качеството, които мъжкото носи, могат също да се разкрият, когато влезе в съюз с женското, когато мъжът и жената встъпят в обет един към друг, кога те стават и възрастни, в един смисъл, стават възрастни, поемат отговорност за този път, за това пътешествие. Линиите продължават да идват в моята рисунка. От мислите, които ми се разкриват, преживяванията, които се случват точно в този момент, докато рисувам, докато вибрирам в тази тема на Еросватба и се настройвам и този паралел може. Имаме различни задачи. Задачата може да е да привлека партньор в живота си, с който да встъпя в свещен съюз.
или имам вече, съм съпруга или съпруг, обаче има нива и може би тази свещеност първа може да се разкрие в нашия съвместен живот. Или имам да откривам в себе си и да се оженя за нали, да се бракосъчетая, нали, с най-важния човек в моя живот, със себе си самия вътрешно. И тогава вече моето общуване като цялостно същество с друго цялостно същество има съвсем друг смисъл, съвсем друго ниво и качество. Вече не съм дете. Вече не търся някой да ми бъде татко или майка. Това също е много важно, че защо ми е тази сватба? Някой да се грижи само за мен или защото аз искам да си остана малко момиченце и да си намеря мъж, който да ми бъде баща. Или наистина мога да бъда възрастен, цялостно същество, което да влезе в женската си енергия и да споделя от извора на женствеността като жена с мъж, с мекотата, с любовта, с разгръщането на въображението, потенциала на едната и на другата енергия, която са в съюз. Много теми всъщност разкрива едно такова рисуване. Много теми. В нейрографиката има едно понятие, наречено кейс. В един момент често човек хваща, рисува една рисунка и открива, че толкова много се съдържа в тази тема, че трябва да рисува още и още, докато стигне до мястото, в което има разрешение, има решение, има сила, има творчество, разгръщане на въображението. И така рисувам, наблюдавам се, влагам смисъл, разбирам за себе си кои са моите следващи стъпки. Нейросватба. Аз да си призная честно, до съвсем скоро, даже дори не съм си мечтала да се женя. Изобщо целият този ритуал ми се е струвал, години наред ми се е струвал толкова абсурден и ненужен. И аз съм от едно поколение, в което се търсело поколение на прехода, където се разпадаха едни ценности и новите още не се бяха формирали. Сменяха се въобще много системи. И аз самата за себе си и в живота си, но напоследък започвам да разбирам дълбочината на този ритуал. Напоследък започвам да разбирам, че това наистина е порастване. Това наистина е точно този обет. Този обет, който ако двама души не си дадат на себе си, едни на други, те остават в позицията на деца. Остават в позицията на не мога да поема тази отговорност, защото не знам утре как ще съм. Интересно е това за изследване също. И сега напоследък и дори с този алгоритъм, алгоритъм. Си давам сметка, че
Да, аз бих искала да срещна мъж, моя избранник, и аз да бъда негова избранница. И ние да пътуваме в живота. И някакси ми се иска на този венец, който държи булото, да нарисувам отгоре. Не знам дали цветя, обаче поне такива кръгове. Може всеки кръг да бъде, да му дам смисъл. Аз мога да говоря за нейросватба и въобще за сватбата от гледна точка на женското, бидейки аз самата жена. И от гледна точка на копнежа на жената да бъде, да се почувства съхранена в прегръдките на мъж. И точно в това доверие, че може да се отпусне, да може тя да се отвори и да донесе нектара на сътворението, нектара на женското, а мъжа да получи този дар, как да кажа, да почувства подкрепа, да почувства любовта, да почувства някои неща ми е трудно с думи да ги изразя. Да намери дом в женското сърце, да намери извора на силата и подкрепата, през мекотата на жената да подхранва неговата устойчивост, която е необходима в света. Естествено, сега всичко в нашето съвремие е толкова доста объркано, еклектично и въпреки това някакви конкретни принципи, архетипни, те остават винаги едни и същи. Въпреки всички съвременни формации, деформации и експерименти на съвременното общество, изначално енергиите остават мъжка и женска. Изначално в съчетаването на тези два принципа се ражда живота, се ражда новия живот, се ражда разкритието на потенциала, изобщо началото на живота. И когато ние сме способни да извършим тази сватба вътре в нас, да видим как нашия вътрешен мъж може да устои, да подкрепи. Готова ли съм да се оженя за мечтите си? Да се оженя за въплъщаването на мечтите си, не за мечтите си. Като мечтите са не че са съвсем лесни, защото много често се оказва, че дори ни е трудно да мечтаем, но за осъществяването е необходим план, необходими са стъпки, необходима е решителност, любов, устойчивост, която всъщност тази устойчивост е мъжко качество. И може би другото, този вуал е символ на жената е река, тя е поток, тя тече, тя е циклична, тя е
мека, обгръщаща, а мъжа е устойчив, той е твърд, той има такива качества, като също пробиван, също носи посока, визия и дисциплина, ум, проницателност. Съответно, жената и мъжа имат различни аспекти на тези неща. И когато те се съчетаят, става тая мистика, по която копнеем, тази красота. И промяна. Това не ни е страх от промяната. Тогава се учим промяната. И съответно в нейрографиката съществува линии на полето, които минават през цялата рисунка, носят подкрепата на живота, на голямото. Минават от край до край. Може да видите във вашата рисунка къде минават, кои думи захващат, как тази подкрепа, да се отворя към подкрепата, да получа, да се доверя, че животът ме води винаги на правилното място. Когато аз съм съзвучен със своята дълбока истина, със своята вътрешна цялост, мога да вземам решения, които подкрепят моето пътешествие красиво, разгръщащо, да се усещам, че съм на правилното място, в правилното време, с правилните хора. И за всичко това ни помага нейрографиката, защото тя ни настройва себе си към себе си, настройва ни към околния свят и хората, с които общуваме, настройва ни към голямата картина на живота и голямата река на живота, която тече и ние сме част от нея. И често имаме нужда да разберем даровете, които тя ни носи през различни изпитания и предизвикателства. Може да си нарисувате няколко линии на полето. Аз в момента имам нужда само от една. Така ми е вярно. Но всъщност не. Сега си мисля, че едната тръгна от едната посока в другата, пък изведнъж ми се прииска жената да стреми към мъжа, мъжа да тръгне към жената и те да се срещнат в своята цялост и да сътворят нещо ново, което преди това не е съществувало, което да е свежо в света. И тук виждам, че минава през лекотата, през децата. Говоря тия неща, забелязвам, че минава през думите свежест. И интересно. Изненадах се и аз, че така ми се прииска да... Така ме изненадаха линиите на полето. Жената, която стреми да намери, влиза в съюз с мъжа и мъжа, който влиза в съюз с жената. Съчетание. Дълбока тази тема за сватбата. Изненадваща за мен. Даваща ми много още нови
гледни точки, въобще посока, в която да изследвам, рисувам, мисля. Винаги са ме вълнували взаимоотношенията и естествено накрая в нейрографиката има такава стъпка, която е фиксацията. Кое за мен от този процес е важно? Кое за мен от този процес носи решението? Това може да бъдат най-различни неща, в зависимост от това какво сте срещнали във вашия процес. Може да бъде някой отделен елемент, някой може да има нужда да направи фиксация мъжката си част, защото е забелязал, че тя има нужда да порасне, да подкрепи, нали, че е малка. Някой има нужда да направи фиксация женската си част или срещата помежду им. Просто изберете за вас какво е това. За мен в момента, днес, в този миг, аз искам, за мен е важна тази цялост на мъжкото и женското, тази цялост в мен, моя вътрешен свят, която да се прояви навън. За мен този свещен съюз между материята и духа, между проявеното и непроявеното, между това как непроявеното да се прояви, как женското да се довери, за да може да твори, за да може да дава. Да дава от любов, не от страх, не от принуда, дава от любов, не. Как мъжкото да е устойчиво, целенасочено, да може да донесе това доверие, тази грижа. И моята фиксация за днешния ден, за това рисуване е точно това съчетание, тая цялостност, тази сватба на мъжа и жената. Вау! Притихнах. Съответно, естествено, има още етапи. Има етап стилизация, в който може да си дорисувате. Така, че вашата рисунка, което погледнете, това, което ви носи, да бъде красота, радост, да може толкова да ви харесва, че това ново впечатление от преработката на тази тема да ви даде решителност наистина да проявите, защото в нейрографиката тя е съпътстващ метод. Ние рисуваме, но за да сбъднем, за да проявим, е необходимо да действаме. И това е за мен, от мен днес. Благодаря ви, че споделихме тази сватба на мъжкото и женското, на вътрешното и външното, може би и между външни хора и ситуация. Останете с учебен център Павел Пискарьов. Нейрографиката е удивителен метод. Обучавайте се, учете я, ползвайте я, споделяйте ни вдъхновенията си. Ще се радвам под това видео, ако напишете вашите резултати, вашите впечатления.
Абонирайте се за нашите канали и знайте, че една от нашите цели е наистина да подкрепим разгръщането на потенциала на всеки един чрез нейрографика, чрез качествено обучение, чрез радостта и красотата. Благодаря.